Вие сте с предаването Гледна точка, уважаеми зрители. Една година след предложението на Европейската комисия, правителствата на Европейския съюз не успяха да постигнат необходимото мнозинство за приемане на обща позиция относно правилата за новите ГМО, съобщиха източници от Белгийското председателство. С тази новина в студиото е доктор инженер Светла Николова, която е председател на Сдружение Агролинк, откъдето следят всичко, което се случва по темата от години. Здравейте! Здравейте! Какво всъщност означава тази новина? Тази новина от вчера беше последният опит на Белгийското председателство на мандата в момента на Европейската комисия и Европейския парламент да бъде приет този регламент, за който казахте, че беше представен точно преди една година, за регулиране, всъщност за дерегулиране на новите ГМО, продуктите получени чрез новите техники на генното инженерство. Не се събра всъщност вчера необходимото мнозинство, за да бъде приет от страна на съвета на Европейския съюз. Това е съвета на министрите в случая на земеделието, които да дадат своя глас за приемане на проекта за регламент на новите ГМО. Защото има притеснителни моменти в него. Кои са те? Европейския парламент прие, макар и с много малко мнозинство и повече гласове, но прие този регламент, но те са три обединения, как да го кажа, в Европейския съюз, Европейска комисия, която предлага проект за закон, в случая регламент, Европейския парламент и Европейския съвет на министрите, и те всички трябва да се съгласат, парламента и съвета да се съгласат да приемат този нов закон акт. Парламента прие, но съвета не. Като огромният натиск през последните 6 месеца беше оказван върху Полша, тъй като мнозинството, което отхвърля проекта за регламент, е малко. И Полша, като по-голяма страна, всъщност има голяма тежест като процент от мнозинството, от страните членки, които биха могли да допринесат за приемане или отхвърляне на регламента. Натискът върху Полша беше много голям, с много лични индивидуални срещи и така нататък, но в понеделник полският министър на земеделието каза, че не могат да се съгласат. Времето не е било достатъчно, защото, нека да припомня, за един регламент се изискват по принцип 3 години за обсъждане в отделните страни членки, за обсъждане между страните, в парламента и така нататък. Те сега имаха амбицията по време на Испанското председателство да бъде приключен този процес за приемане на регламента до края на миналата година. След това Белгийското председателство също се постави като приоритет до края на техния мандат, преди избора на новия Европейски парламент, и всъщност той приключва с вчерашното заседание. Приключва дейността на сегашния парламент. Следващото председателство е на Унгария. Унгария гласува против на всички заседания и обсъждания. Полша също смята, че е необходимо много повече време за обсъждане, съгласуване с експерти, преценки, оценки за икономическите последици, за екологичните последици, за последиците върху земеделските производители, въобще за цялата агрохранителна верига, защото това е изключително важно с какво се хранят хората. За цялата икономика, за храната, за потребителите. Така че поне една година е малко вероятно да бъде постигнат напредък за приемането на този проект за регламент. А всъщност, кое е най-притеснителното в него? Какво променя той от сега съществуващите? По време на обсъжданията, на заседанията, които бяха първоначално и в комисиите по земеделие, комисията по околна среда, към Европейския парламент, след това целият Европейски парламент,
И от Съвет на Европейския съюз притесненията бяха свързани с това, че че се отделя в една категория. Последствие се отделиха две категории, тези, които са с новите техники. ГМО да бъдат освободени от всички оценки на риска, от етикетиране, проследяване, целият процес да бъде прозрачен, както за земеделските производители да знаят какви семена купуват, така и за потребителите да знаят в магазина дали този продукт е ГМО или не. Регламентът е насочен към това да бъдат освободени тези продукти с новите техники, да не бъдат оценяване предварително, преди да бъдат пускани на пазара, да няма сигурност дали това е безопасно или не. Като техните аргументи бяха, че тази техника, която всъщност е промяна на генома чрез генното инженерство в самото растение, за разлика от досегашните ГМО, където има промяна в генома чрез привнасяне на външен ген от друг организъм, жив организъм, независимо дали е растение, животно, бактерия. А сега е в самото растение, но това не променя същността, защото промяната в генома чрез генното инженерство води до генетично модифициран организъм. Това бяха притесненията. Притесненията също са свързани с оценките, които направиха центровете за оценка на риска, агенциите в различни страни, на Франция, ANSES, на Германия, на Австрия, Българския център за оценка на риска, които се произнесоха, че не е възможно преди дори да бъдат оценени от самите научни организации, които са създали тези продукти, да бъде освобождавано от всякакви проверки, оценки за безопасност, за риска, за всичките въздействия, както върху човека, така и за околната среда, така и за самото растение. Другото голямо притеснение са патентите. Всичките тези растения са патентовани. Вече има над 1800, може да са повече, защото проверката ми е от преди месец, заявления за патенти или вече приети патенти на тези растения с новите техники CRISPR-Cas. Тоест, те си запазват периметъра, дори да не са готови и още не са одобрени. И този регламент е всъщност поставяне на каруцата пред коня, защото не може да се регламентира нещо, което реално все още не съществува. Не е представено. Има един единствен продукт, който е с тези техники и е на пазара. В Япония един домат. Всички други все още са на ниво лабораторни изпитвания. И да се регламентира нещо, което само е на теория и само се говори, 10 години са преминали, откакто е създадена тази техника, няма изпитвания за въздействията, всички икономически, социални, екологични, няма такива изпитвания. И да се регламентира нещо, което не е доказано, не е изпитано, е повече от притеснително. Това беше и аргумента на страни като Полша, Румъния, Австрия, Словакия, Хърватия. България къде е в цялата? България гласува въздържал се, но след натиск от наша страна. Когато ние разбрахме, че позицията на България е за подкрепа на проекта регламента и министърът на земеделието отиваше на заседание в Брюксел, за да подкрепи този проект регламент, ние свикахме пресконференция, предизвикахме извънредни заседания на комисията по европейските въпроси по земеделие в Народното събрание. Народното събрание се възмути, че то дори не знае каква е позицията на българското правителство и че не е имало и заседание дори в дневния ред, не е оповещено
че е имало преглеждане на тази позиция, която да е гласувана на Министерски съвет, за да може министъра да гласува. Нямаше никакво обществено обсъждане. Тоест, на своя глава Министерството на земеделието решава да подкрепи един регламент, който засяга всички. Тогава на това заседание в Народното събрание беше оповестено, че позицията на България ще бъде променена от за на въздържал се. И в последствие всички гласувания и участие на българското правителство, Министерството на земеделието бяха с тази позиция въздържал се. Впоследствие, това беше на 8 декември, министърът инициира обществено обсъждане, защото той видя, че има несъгласие на обществото с тази позиция и че трябва обществото да се чуе. Както браншовите организации, така и гражданските организации, така и самите потребители и производители да се чуе тяхното мнение. И той чрез мейли моли да се изпратя становища. След това ги скрива в чекмеджето си, защото всички становища, дори и на големите земеделски производители, на Националната асоциация на зърнопроизводителите, на овощари, на градинари, на граждански организации, на отделни земеделски производители и организации бяха против. И въпреки това гласувахме въздържал. Но той не ги оповести. Ние поискахме изслушване в Народното събрание, той да ги покаже публично, защото ако е обществено обсъждане, обществото трябва да знае какви са позициите на другите организации, но той не ги оповести, защото не беше в съгласие с неговата позиция. Като че ли българските власти стоят настрани от тази тема, но ако продължим въпроса, всъщност какви са възможностите на България сама да регулира разпространението на ГМО продуктите на българския пазар? Имаме ли такъв механизъм? Да, хубав въпрос. Това всъщност беше притеснение не само на тези правителства, които са гласували против, но и на депутатите, които гласуваха против, е, че нито една страна няма да има правото и възможността, ако се приеме този проект за регламент, за собствени решения, независимост и суверенитет, да преценява дали това е икономически, социално и екологично изгодно за дадена страна. Този регламент, по принцип регламентът е много по-строг от една директива. Досегашния законов акт на Европейския съюз е директива от 2001 година, където всяка страна, спазвайки рамката на тази директива, може да взима самостоятелни решения. По този начин 16 страни, включително и България, забраниха един царевичен хибрид МОН 810, и реално в Европа не се отглежда, няма така нареченото освобождаване, съзнателно освобождаване в околната среда, култивиране на генетично модифицирани растения. И това всъщност е и причината, оставайки като остров Европа да бъде под огромния натиск на големи, те са 5 големи мултинационални компании, чрез политиците да въздействат Европа да престане да произвежда качествени храни и да допринася за това хората да се хранят и околната среда да бъде опазена от замърсяване. Другото, когато казах замърсяване, сетих и за това, че тези ГМО полета не могат да бъдат ограничени само в площите, където се отглеждат генетично модифицираните култури и да бъдат осигурени всички други конвенционални и биологични полета, да бъдат осигурени, да бъдат сигурни, че не са замърсени, защото никой не може да спре вятъра, никой не може да спре опрашителите, пчелите и другите насекоми да пренасят тези гени от генетично модифицираните растения към другите полета.
И това е притеснението, което всъщност производителите отказаха да подкрепят този проект за регламент, защото те не искат. Някои от тях казаха, ние сега трудно намираме пазари, а ГМО никой няма да ни купува. Това беше причината, чисто икономически, Румъния категорично от самото начало да каже не, не искаме, защото те се опариха, когато отглеждаха генетично манифестирана царевица и генетично манифестирана соя преди много години, преди да бъде прият директивата, преди 20 години. Видяха, че не могат да намерят пазар и казаха, ние повече няма да се занимаваме с ГМО. Обаче това, което казвате, е много интересно. Хем самите държави казват, ние нямаме пазар за ГМО храните, хората отказват да ги купуват. Хем обаче има икономически интереси, които прокарват тези храни. Тоест, за да ги продават, трябва да има определени политики. Всъщност, има ли нови научни данни, според които, които да сочат, че тези съставки всъщност са безопасни за хората и с които тези икономически компании, 5 броя, за които споменахте, могат да влияят върху политиците? Какви са аргументите им? Да, тук става въпрос не само за икономически натиск, защото това е доказано, за трансферите, които са дадени на определени политици, които да гласуват, защото те гласуваха амблок, тези, които са от определени десните и крайно десните политически групи. Новите данни, всъщност те за досегашните ГМО се натрупаха достатъчно много, 30 години, когато е първия генетично модифициран домат в щатите, предложен на пазара. Много страни вече забраняват. Мексико забрани ГМО царевица, защото царевицата е, родината на царевицата е Мексико. И те искат да си запазят културното наследство по отношение на културните насъждения и дивите от това да бъдат замърсени и да бъдат предпазени хората от заболявания. Мога ли да кажа имена на фирми или не? Добре. Нека да ги спестим. Една голяма мултинационална фирма, корпорация, до сега плати над 15 милиарда долара обезщетения на земеделски производители в щатите, като обезщетение, след като те, фермерите, спечелиха съдебни дела за това, че са се разболели. Някои от тях всъщност получиха обезщетенията от техните наследници, защото те починаха от това, че се занимават с генетично манифестирани култури. И да не забравям, че са отглеждали такива. Мексико се отказа, защото видяха, че резултатите са по-ниски добиви, супер плевели, повече неприятели, повече пестициди. Всъщност, тези обещания, които бяха дадени и през цялото време, 30 години, че ще има по-малко използване пестициди, по-високи добиви, не се реализираха. И една по една страните вече отказват самите земеделски производители. В Филипините също преди две седмици забраниха ГМО златния ориз, който съдържа повече витамин А, за да осигури наличието на витамин А на децата и на хората, които предимно там основната им храна е ориз. За да се получи дневната дажба доза витамин А, човек трябва да изяде 7 кг ориз на ден. Но и самия ориз не можа да се реализира. 30 години те всъщност се опитват да наложат това. Но когато започнат да се произвеждат тези продукти, се виждат, че никакви резултати, нито икономически, нито социални, не само това. В Индия беше налаган и продължава все още, но сигурно ще го забранят скоро. Един бити памук. И вчера на конференцията представих резултатите между този ГМО бити памук и био памука. Печалбите на производителите, които произвеждат биопамук, са три пъти повече, отколкото с ГМО, бити памук.
Пестицидите, които се използват при бити памука, са 5 пъти повече, а при био въобще не се използват. Ползите са единствено за парите, които получават корпорациите, защото те произвеждат и продават семена, произвеждат същите фирми, продават и пестицидите, хербицидите, препаратите и някои от тях са и фирми, които са фармацевтични. Тоест, когато ви разболеят, след това ще ви лекуват. Един затворен кръг. Аз ви благодаря за този... В Индия има над 4000 регистрирани самоубийства на фермери, които са започнали и са купили тези семена на бити памук, за това, че не са могли. Те влизат отначало, им казват, ето ви на такава цена, която е ниска, но всяка година цените се увеличават. Задълженията и дълговете, които фермерите имат, стават абсолютно непосилни. Добивите им намаляват. Те не могат да изхранят семействата си. Благодаря ви за този разговор. Именно за пестицидите ще си говорим с вас следващата седмица, когато ще повдигнем темата за глифозата. Останете с нас, уважаеми зрители, след малко продължаваме.